Продължаваме напред с Кубрат Пулев, който стана студент в УНСС. Боксьорът ще учи магистратура не в спортна специалност, а в политическа. Заявка ли е и това за участие в управлението на страната? Да, отговора сега от Глория Николова в специално интервю с Кубрат Пулев само по нова. На първия си учебен ден като студент, Кубрат Пулев беше посрещнат официално. Получи студентската си книжка, която се оказа историческа. Последната хартия, на която Сигурно ще запазва. Успех ви желая. Благодаря. Подариха му и учебник. Много е важен краснопис. Само по почерка има психопортрет, може да се извади. Да, че аз съм аз много. И тази ще прочита този учебник. Ами не, това ви е задължително. Както и книга с послание. А всичко е любов. Целувки. Така е, така е. И целувки жимове, спокойно. Вече съм опарен от тия целувки. Само въздушни. Така от днес Кубрат Пулев отново учи, но не в спортна специалност, а магистратура, политика и бизнес. УНСС, НСА, политика, спорт, доста различни бизнес. Неща. Вие забравихте най-важното. Бизнес. Политика и бизнес. Политика и бизнес, да. Ами, много хубаво така. Специално, защото са важни неща, наистина. Това, което така ме влече. Човек трябва постоянно да се усъвършенства. И когато някой дойде и каже, не ми говори, аз знам всичко, това е най-големия глупак. И не е нужно българина да се комплексира и да си мисли, че когато си прати децата да учат в чужбината, да вече върнали са се гении. Няма такова нещо. През юни Пулев даде заявка за ново поприще в партия Велика България. Не е късно, може би някой ден ще се реализира. Към момента обаче това остава само план за бъдещето. Трябва да видя, че българинът е дорасъл за подобен тип хора като мен, брат ми, истински хора, които наистина със сърце и с душа искат да променят. Какво беше нещото обаче, което те накара ти да стопираш идеята? Нещото беше спорта, защото се чувствам много силен и моето сърце има нужда от такива битки. Иначе не се чувствам жив. Всичко беше готово, всички хора и аз отказах. Казах не, а не искам да бързам. Не може човек да носи две дини под една мишница. След мача с Антони Джошуа, Кобрата мислил, че това ще е краят на спортната му кариера. Сега обаче очаква да се качи на ринга отново. Още тази година в Щатите. Исках ми, в крайна сметка, каквото е това е, с контузия, без контузия, излизам и се бия. Аз съм така български лъв, макар че бях и прясно, бях изкарал коронавируса. И още нямах такива сили, не бях тренирал. Изобщо отидох, дет се казва, само на едно мъжко сърце. Много е важно, независимо какво стане, да не се пречупи духа на човек. А моя не сломим. От политиците в момента Поле вижда хаос, липса на отговорност и на професионализъм. Виждате какво става и в Народното събрание. Там са популистки изказвания денонощно. И дори изказването обвинява другите в популизъм, а то самото е популистко. Представяте се, значи крадеца вика, дръжте крадеца. Това наблюдавам. До такава степен шизофрения ли е, какво е? Не мога да го разбера. Не мога да повярвам, че толкова има интелект. Не мога да го повярвам. И видяхте и Слави Трифонов дойде с... Аз също и не мога да повярвам, че хората до такава степен му се довериха. Дори малка светлинка да има в тунела, като името Слави Трифонов, те веднага се хващат. Като отдавних за слам камилите. А безотговорността води след себе си и неуважение към народа, казва още боксьорът. За дънките, Филип... Филип Станев. Точно така. Филип Станев, председател на Народното събрание. Това е колаж, това не е истина. Ние не си позволяваме в УНСС да дойдем по този начин. Ако са мои депутати, ми за назидание на другите ги вадиме пред Народното събрание и 50 към шика на гол страна. И това е неуважение и към институцията, и към българския народ. Излиза, че те не знаят как да се облекат, не могат да се облекат. Тръгнали са са народа, как ще стане? Няма как. Пулев коментира и новият политически проект на Кирил Петков и Асен Василев. Продължаваме промяната. Окей, завършили са Харвард и така нататък. Няма лошо, ние сме завършили УНСС. Нали? Ама да видиме, Харвард ли ще е? Софийския университет ли ще, как ще станат нещата? От какъв политик има нужда България в момент? Има нужда от силен политик и българския народ обича такъв тип политици.
Именно за това дълго време се бяха хванали за Бойко Борисов. Аз самия бях един от хората, които съм симпатизирал на партията, на него. И бях един от хората, които съм гласувал за тях не един и два пъти. Той се умори и спря да се развива. Каза си, да, това е супер. Нали, достигнахме, кой сега е номер едно. Може ли този политик, от който има нужда България, да е Кубрат Полев? Кубрат Полев може да допринесе. Аз съм човек, който обича истински държавата си, народа си. Докато е спортист, Кубрат казва, че няма да бъде политик, защото не иска да води битки на два ринга. Въпреки това, предложенията за политическа кариера не спират. Няма как да влезна в даден проект и на мене някой да ми каза, ами ние тук трябва да клекнем, защото нали, отгоре някой друг е казал. Не е важно, Кубрат, не е важно аз да изпъкна или да бъда някакъв. Вижте, аз съм постигнал много. За себе си съм постигнал толкова много и съм абсолютно доволен човек, щастлив човек съм от себе си. И знам, че мога да дам още много и да постигна много. Участието в политиката обаче също е мисъл за другите. Когато съм спортист, аз през цялото време проповядвам българското и пак съм политик. Краткосрочната цел. Ще тренирам по един път на ден и ще идваме на лекции. Година и нещо се виждам завършил. После може да продължим още. Защо не? Имаш ли такива амбиции? Да. Защо не? Защото добрият съперник е подготвеният съперник. Когато приключа с бокса, може би тези битки трябва да ги пренеса на някакво друго поприще. От УНСС показаха на боксьора ни и стената на славата. С имената на 9-те министър-председатели на България завършили учебното заведение. Както и на много други министри. Мислите ли, че името Кубрат Полев може да бъде дописано на стената? В един момент, защо не? Мисля, че той има така добра перспектива. Има желание, като типичен спортист е доста целеустремен, знае какво иска да постигне и смятам, че ще го постигне. А дали ще видим Кубрат Полев в Народното събрание или на Дундуков 1 или 2, предстои да разберем. За Здравей България, Глория Николова.